Хора, аз съм Георги Здравков. И както сте видели от заглавието, днес ще играем Footwatch. Спомняте си, един епизод имах. Това ще бъде втория. И да. Сега. Аз мисля, че съм влезнал. Логнал съм се. In a complete of the week. Казетен Кавани от Footwatch Club. Окей, Spin Tots Wheel ще започнем. Защото това не съм го пробвал, но ми изглежда, че е яко. И ще го пробваме. Това е яко, между другото. Яко е. How to play. Окей. Трябва да натиснем спин и да видим, ето да го меси, той ще покаже какво ще ми се падне. Силър. Майка, сериозно. Поне да беше голд. Трябва гейн. Не е най-слабото. Трябва гейн. Големяваме спин. Да видим този път Меси какво ще ни донесе. Меси! Не, защо бронз? Исках Wizard Card. Wild Card е. Интересно. Wild Card сега в някакъв друг цвят. Мисля, че ще не се падне то. Или... Не! Gold. Чакайте да видим всъщност how to play точно. What a spin how a pack game amazing players. Давай се тези категории player top click on the spin button. Messi points the wheel and stop what you get. Хора, ама... Да, ти го натискам, а после не разбирам какво трябва да се направи. Да сме се пади. Силвър не се падна. Но какъв... Ето го. Ето отстрани го пише Силвъра. Хан Диаз. 69 Power. Мога ли да го направя нещо? Не мога, май. Струва се, че не мога. Окей, да видим следващ пак. Трябва гейн. Така може днеска спинове да поиграем малко, да видим кой ще ни се падне. Така да спинваме. И месето ще посочи Gold Card. Да видим Суботич. Добре. Суботич е добро отива състава ни. Трябва гейн сега. Само че това Power Down, ако някой знае какво е да ми каже. Какво ще посочим Меси сега? За малко Legend. Де Йонг. Не ми се гледа. Така. Интересно, всеки път има нови игрички на FIFA, са много интересни. Наистина. Тук ще потваряме малко пачета, не се притеснявайте. Меси сочи Силвър. Зулу. 73 Pace. 68 Shoot. Окей. Така, омръзнаме спинването. Да видим Open Pack. Spin Tots. Start a Draft. Tots Pack. Team of the Season Pack. Да видим You must be logged. Трябва да се логваме или Login with Facebook. Той няма как да ми видите паролата, просто ще ми видите името във Фейсбука. И между другото, да, поканете ме. Невероятен пакет. От началото още ми се пада. Така да видиме. Стърлинг, мисля да го сторна. Кехил Вертонген, защото правим английски отбор. Значи Кехил, Миньоле и Фермино. Okay. Open Next. Тоцпак. И да видим Common Вербарина.
И никой друг. Коноплянка. Коноплянка, добре. Той не е от Англия, но все пак. Снарос. Така. Никой не ми се пада. Марк Бартра. Не го видях. Джонс. Не ги видях половината. Team of the Season още не иска да ми се падне. Буфон. Буфон. Добър пак. Буфон не се пада. Кедира. Сами Кедира не се пада също. И Сир Риго. Вратаря на ПСЖ, но него няма да го вземаме. Буфон и Кедира ще вземем само. И отново Кома в Барена. И никой друг. Алекс Окслей Чемберлен, между другото. Можем да вземем Бласи и Реми. И да отварям следващия пак. Да видим. Годин е Годин. Идеално Годин. Той е добър. Някой друг, Джейми Варди, нещо подобно. Не искат да ни се падат Team of the Season. Иско сега. Интересно Иско. Насри. Мерта Захер. Деглаве. Щетайте. Окей. Но този път има Season. Team of the Season. Моля. Добре. Не е Team of the Season, но е Кейо Навас. Така мога да стримвам между другото тук на това. През уикендите, събота и неделя и такова ще стримвам най-вероятно. И сега Антони Марсиал от Манчестър Юнайтед, любимия ми отбор. Марио Балотели също можем да вземем. Спиликуета, Зума. Бог няма. И сега. Затварям си очите. И на клипа си после ще видя кой ми се е паднал. Change пак да давам. И сега дори не мога да видя. Но айде. Нищо. Тробърг. Open. Ето го този пак. Yes! Лима! Yes, бе! Yes! Първият Team of the Season тази вечер. Yes! Лима. Да видим 75 000 струва той. Веднага го сторваме в клуба и го заедно с него. Най-после. Идеално. Първия Team of the Season тази вечер, както виждате 10 и 15. Санчес, Мустафи. Дай ми някой още един Team of the Season. Окей, не Team of the Season, но пак добър пак. 83 няколко, но няма да ги вземам. Yes! Алборайк, той е бронз, в момента само съм го гледам. Костел не същия. Не. Джейми Варди, yes, Джейми Варди, хора. Джейми Варди. Просто не мога да го променя. Yes, Джейми Варди и Алборайк. Да го видим той колко струва. 75 000. Джейми Варди струва 8300. Също така Джо Харт, който ще вземем идеално. Втория Team of the Season. Вече ще почна много да снимам на това Футлъч. Тер Стеген сега го видях току-що. Майко, представете се да не са падни следващия пак Неймар, Суарес, такова. Не Меси, Неймар, Суарес, такива. Лопеш, Пападополис, Манданда, Стив Манданда, не. Никой няма да вземем от този пак. Тяго сега, Мурата, Хунтелар. И тук никой. Защо дадох ченчета пак? Окей, сега ще потворим малко от други пакети. Мини Бенелукс, мини Американ,
Мини Central Europe, Мини Ukraine пак, Мини Eigen пак, Мини Lower League пак. Банк. Има всякакви пакове, хора. И аз се чудя какви пакове да отворя. Айде, мини BBL пак ще отворим. Да видим. Ох, майко, не ми се гледа. Не, няма да отваряме. Ще отворим 100k плеер. Не мога, хора. Искам този да отварям. Искам Team of the Season много да отварям. Сигурен съм, това пак има Team of the Season. Не съм толкова сигурен. Дени. Млада надежда, Дени. Той е от Уотфорд май. Клайн, Пато, Кагава. Добър пак, мога да кажа. Смолен, Хаданович, Шурле, Дембеле. Смолен, Шурле. Не, хора. Не. Дехея. 28 000 Дехея. Старич и Ракитич, хора, в един пак. Невероятен пакет. И Хът от Лестър, който ще е добре за защитник. Опен. Още 3 мисля. Не мога да спирам клипа. Ще го спръкаме 25. Тогава мисля да спирам клипа. Опен, нов Тоц. И да видим новия Team of the Season. Коноплянка, Данте, Лавеци. Не толкова лош пак. Той пак между другото май подобен беше и онзи. Другия майче. Диего Годин. Той не мисля, че е много скъп. Да, Гризман обаче. 18 000 Гризман, пък с по-малък рейтинг, не знам. Защо, но Гризман, разбира се, важен. Той вкара гол за Атлетико Мадрид срещу Барселона. По този начин Барселона отпаднаха много от Шампионската лига, което много ме разтрасни. И между другото, утре, който иска да знае, има матч. Аз ще играя в Горна Оряховица, който иска да дойде на стадиона на Горна. Май ще играем. Да ме гледа за болярчета играя аз. Вие ще ме видите. На гърба ми пише Гъз.здрав, ако някой дойде. Едва ли някой ще дойде, ама не знам, ще го казвам. Днес е петък, утре събота говоря. Не. Днес е вторник, утре за сряда говоря, за сряда. Сряда говоря, аз говоря, през това време се отварям пак, да. Какво друго има да казвам? Извинявам се, че не съм качвал толкова много време. С нещо музата ми не ми беше дошла, имах, края на годината имах изходни нива и изходните нива, имам късмет, като кажа изходни нива. Вижте, Бахебри, Team of the Season, Бронз. Защото не ми се пада Team of the Season, год, ама 50 000 лот. Не е ли много скъп? Окей, да продължаваме. Да. Денрок. Ето защо е нямало толкова клипчета, който се е чудил. Да, трябваше да уча. В смисъл, аз съм отличник. Отличник съм в училище. Не се хваля, според мен съм отличник. Имаш много шестици, не много петици. И всичко друго. В смисъл, нямам двойки, тройки, четворки такива. И да, искам да уча да се завърша добре годината. И зато... Алджисим 83 Gold Team of the Season най-после. Най-после 19 000, много малко. Но пък с него идва и Пике. Да. И още 4 минути ми са клипа да бъде. И виждате, отварям два подред пакове Team of the Season. 50 000, този добре. Change пакта, защо дадох за Бога това? Искам Open Tots. Окей, успях. Да върна. Късмет имам ли Давид Луис? Не. 22. Ти между другото трябва да го запомня. В смисъл 2. То е яко. Рад Марес. Марес. Джейми Варди, после Марес. Идеално.
Има Реси, Джейми Варди, просто... Бътинг сега не. Сега тук информ. Крадейки първи информ тази вечер. Като стават още 2 минути до края на клипа. 9710 000 почти. Струва не е малко. Днес не съм го чула обаче. Планка казала тези... Обърках си езика. Заплетох си езика. Окей, хора, още 3 пакета. Сигурен съм тук на някой. Сигурен съм, хора. Да, даже не само един. Първо Игуин. Крахал. Кейорднавъс. И 4-мата, които сейвнах в момента в клуба, играят или са играли за Реал Мадрид. Да, Игуин и Казамиро също. И Игуин игра за Реал Мадрид, ако не знаете. Го казвам все пак. Още 2 пакета, тук е някои якви са. И последен пак за късмет. Вярвам. Дориме. Бах, тъпя пак. Сега Change пак тъп. Отиваме за... Още 2 минути имаме. Да отваряме 100k плеер пак. Да видим. Бензема на Тимов да си нямах толкова късмет, но виждате още от първия Бензема, Пепе. Въобще Реал Мадрид играчи днес не се падат. Да. Една минута до края, ще отваряме такива. Лено сега, аз го имам на истинската форма, нея не игра толкова. Поне няма да снимам на нея. Пики годин, двойката защита, кой трябва повече годин, разбира се. Двойката защита. Да, и Смолинг имаш. Пак Храдеки. Отново го стърваме. Отново Реал Мадрид играчи. Кървахал, вау. Направо се оплетох езика. И 25 хора. Още 3 пака казвам. Последни 3 пака. Така. Този. Още един. Алба. И последен пакет, хора. Който ще бъде един мулти. Не. Какъв е то? Но тоц. Искам този да го отворя. Хора. Само да видим какво може да не се падне тук. Окей, хора. И това ще бъде от клипа. Благодаря, че гледахте. Ще се на следващия клип. Чао!